Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от спортната зала на Първа езикова гимназия в морската ни столица, от където ще ви предадем един от най-интересните двубой от 15-я кръг на редовния сезон в мъжкото ни хандбално първенство между отборите на Спартак, Варна и Добруджа Добрич. Виждате, в момента представят състава на гостите от Добруджа в жълто и зелено с номер 1 на вратата Гьокан Рамадан. Полеви играчи 3 Стефан Евтимов, номер 4 Георги Димитров, 7 Маниел Димитров, 8 Илиан Денев, 11 неустаряващия Илиан Илиев, 12 другия вратар Николай Костадинов, 13 Ивелин Иванов, номер 14 Стилиан Стоянов, 16 Емил Иванов, 21 Георги Христов, 22 Станимир Милушев, 27 Иво Тодоров, 28 Евгений Костадинов и номер 29 Пресиян Русенов. Старши треньор на отбора Георги Андреев. Толна група с големи амбиции пристигат добружанци. Да видим какво ще ни предложат като игра. Ето и домакините от Спартак. На вратата с номер 12 Ерсин Хюсеин. Пред него с 2 Димитър Георгиев, 3 Йордан Попов. Номер 4 Живко Димов, 6 Димитър Николов, 7 Мартин Тодоров, 8 Евгений Пантелеев, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов, 13 Здравко Славов, 14 Владимир Няголов, номер 16 Николай Петров, другия вратар, и 22 Делян Илиев, старши треньор на Соколите Веселин Станков. Съдии на днешната среща са Костадин Костадинов и Руско Стоянов от Хасково, делегат на Българска федерация хандбал Милен Янев от Шумен. Единственият двобой от този кръг се играе днес. Всички останали три мача от кръга са утре, където също предстои много интересен двобой от 15 часа. Втория в класирането Пирин Гоци Делчев приема шампиона и носител на купата на страната Локомотив Варна. Останалите срещи са 8 НСА в Ловеч и Асти срещу Чардафон в Хасково. Във временото класиране убедително начало състава на Локомотив, следван от Пирин, 8 и Чардафон. Това е четворката. На пето място е Спартак, на 6-то Добруджа, така че 5-я срещу 6-я в този сблъсък, който ще започне след броени секунди в ефира на B1B Action TV, или по-образно казано, този, който победи в тази среща, ще запази шансове за топ 4, а загубилия вече доста ще се отдалечи от тази зона. Има още няколко кръга до края, така че не всичко е загубено, но определено много важен матч и за двата отбора. Всичко е готово за началото на срещата. Сравнително добра посещаемост, въпреки многобройните спортни прояви, които в момента са в морската столица. Цар футбол е завладял отново Варна. Черноморе и Левски играят при резултата 1-1 малко преди края на първото полувреме. Другия варненски тим заради наказание приема в Бълчик ЦСКА 1948 при резултат до момента 0-1. А също така играят и юношите на Черноморе и Локомотив Пловдив от елитната група до 19 години. Както вече разбрахте, всеки кръг най-интересна среща отново ще бъде на живо в нашия ефир. Започна вече този двобой. Първа атака за домакините, които са и цяло в бял спортен екип. Приятно впечатление направи прегръдката между президента на Спартак Росен Добрев и Георги Андреев. Поздравиха се и играчите на двата отбора. Фейерплей. Респект и уважение между двата отбора и по-добрия да победи, въпреки така големия залог, който вече разбрахте, че е зареден в тази среща за крайният успех. Разбира се, не се изключва и равенство, тъй като двобоите между тези два отбора протичат много равностойно. Ако не сериозно бе този удар, отправен от Мартин Тодоров, без проблеми за вратаря Гьокан Рамадан. Доста стабилен е стража на Добричлии. Сега да видим жълто-зелените. Георги Христов в ролята на разпределител и, както разбрахме, голмайстор на фрегата Бургас Пресиян Русенов с номер 29. Доста високо момче. По-ръстови се така на пръв поглед. Играчите в жълто и зелено.
номер 8, също Илиан Денев, доста висок. Добре се защитават сега домакините. Удари, добра намеса на вратаря Николай Петров, който само преди броени дни бе избран за най-добрия вратар в финалния турнир за купата на България при юношите. Надявам се да го видим и през август месец. Отново прекрасна намеса на Николай Петров. Във форма е явно. Две отлична намеса на Николай Петров. Георги Стоянов. Йордан Попов стреля много мощно, но отлична блокада във въздуха на Ивелин Иванов. Очаквам Николай Петров да го видим и през месец август от 15 до 23, когато европейското първенство по хандбал за юноши отново на живо в ефира на B1B Action TV. Николай Петров да бъде част от нашите национали, които си, доколкото си спомням, са в една група с Фариорските острови, много корав тим, колкото и екзотично да звучи. 8 отбора, 2 групи по 4. Ще ви направим отново съпричастни на хандбал от европейско ниво. Георги Стоянов сега открива резултата в тази трета минута. Време беше след поредица от пропуски. Един от двигателите на Спартак успя да се разпише. Типично в негов стил. Добре се набра. Без проблеми в горния десен ъгъл. Нямаше никакъв шанс вратаря Рамадан. Отговора на Добришли да видим сега. Атака чрез пилота. 9 метра ухвърляне за гостите. Бе повален Илиан Денев, който ще му е доста трудно там срещу здравите физически Димитър Стоянов. Сега прекрасно изпълнение на Пресиян Русинов. Показа защо е бил привлечен в доброжанския тим. След като фрегата напусна елита. Отново Георги Стоянов показва тук разнообразна техника. Хълбочен удар с гредата. 2 на 1 за Спартак. Интересно започва този матч определено. Впечатлен съм от начина, по който Пресиян Русинов успя да вкара топката в горния десен ъгъл на вратата на Николай Петров. Той дори не успя да реагира. Сега отново Николай Петров спасява сам срещу пивота. Стилян Стоянов възможност за контра и отлично изпълнение на Владимир Няголов. 3 на 1. Чувате и аплодисменти на публиката. Незабележими са до момента и така и трябва да бъде. Двамата рефери от Хасково, Костадин Костадинов и Руско Стоянов. Много коректно се развива тази среща. Няма промяна на стратовите състави. Трябва да внимават явно с номер 29 в жълто и зелено на варненци. Ако не искат да се създадат неприятности. Сгришиха сега в фаза атака и възможност за Спартак. Нарушение срещу Живко Димов. 9 метра ухвърляне. Добре започва мача за Георги Стоянов. Знам, че доста емоционален състезател и когато му тръгне, трудно може да бъде удържан. Спокойно да продава Георги Андреев срещата, както и Весени Станков. 5 минути от началото на този двобой. Опит за атака през пилота Димитър Стоянов, който буквално бе смачкан от тройната доброжанска защита тук. Отново отлично изпълнение на Георги Стоянов. Намери точния момент. Трети гол за него. Хет-трик за номер 10 състава на Спартак. И резултата става 4 на 1. Тази 6-та минута. Сега смяна. Подготвя Георги Андреев. Виждам, че Илиан Илиев най-вероятно. Много опитен. Може би ще се появи на терена, за да успокои възможност за контра на Спартак. Няголов е останал сам срещу Рамадан. И с лекота бележи нов гол. Много добро начало на Спартак. 5 на 1. Занимариха малко играта в нападение. Доброжанци бяха наказани 4 поредни пъти.
Има настроение в тяхната игра, подкрепят си от резервната скамейка и от публиката тук в залата на Първа езикова гимназия. Добре играят в защита, много агресивно. Отново Русинов сега. Вероятно, може би чрез него ще атакуват. Очаквам всеки момент пасив, точно така. Трябва да стрелят. Грешка отново при атакуващ прак. Четирима на двама. Сега числено преимущество в тази контра. И отлично завършена от номер 7 Мартин Тодоров. Първи гол за него и шести за Спартак. Тайм-аут най-вероятно. Точно така. Тази седма минута. Опитния наставник. Георги Андреев взима тайм-аут. Какви корекции ще внесе в играта на своя тим. Имат определено опции, пълна група. Номер 3 Стефан Евтимов виждам пред мен. 21-и Георги Христов. 29-и Пресиян Русинов. Номер 8 Илиан Денев. 27-и се появява Иво Тодоров. И с номер 13-и Ивелин Иванов. На вратата остава Рамадан. Няма промени в състава на Спартак. Сега ще видим и първия жълт картон за играч на Спартак. Това е Живко Димов. Малко по-грубичко влезе. Това е единоборство. Грешка елементарно на Иво Тодоров. Доста разколебани ми излежат доброжанци в тези първоначални минути. Нищо нетипично за опитен отбор като тях. Йордан Попов. Много към Георги Стоянов. И този път гредата спря неговия победен ход. Късмет, топката рикошира и в тялото на Рамадан, но все пак излезе и в аут. Отново грешна стрелба на Иво Тодоров. Прибързано възможност за контра, пресечена обаче. Сбърка тук Николай Петров, можеше по-спокойно да разиграят. Увлякоха се от темпото. 6 на 1, наистина много голяма преднина за състава на Спартак. Едва ли сме очаквали един от двата отбора да дръпне толкова рязко напред, още в първите 10 минути на двобоя. Има още много време. Отлично изпълнение отново на Пресиян Русинов. Втори гол за него. И за Добруджа също втори. Тази 9-та минута, 6 на 2 е резултата. Наистина, това ще е основната заплаха явно за вратата на Спартак. Размениха се няколко думи Йордан Попов и Георги Стоянов. Явно ще пробват някои от заучените комбинации. Успокоиха темпото сега Йордан Попов. Отново в обратния гол. Прекрасно изпълнение на Георги Стоянов. Четвърти негов гол и седми за Спартак. Видяхте отново колко елементарна грешка ни предизвикана при това. При изпълнението на центъра изгубиха бързи, припрени действия. Ядосва се Георги Андреев и няма как да бъде другояче. Определено това не е Добруджа, който той иска да види. 10-та минута от началото на двобоя. Спартак вори убедително с 7 на 2 срещу пряк съперник за топ 4 състава на Добруджа Добрич, който е с 10 точки, но има отложен матч с аутсайдера на Национална спортна академия, където не би трябвало да има проблем. Така че аз ги смятам, че са 12. Толкова колкото има Спартак. Нова грешка на Добруджа при изнасянето. И нов шанс за Спартак. Сега сбъркаха тук Георги Димитър Стоянови. Контра за Добруджа. Ето това вече е друго. Стефан Евтимов е
човекът, който обележи първия гол за своя актив и трети за състава си. 7 на 3. Че няма да се предадат доброжанци, е ясно. Въпросът е колкото по-бързо се окупитят да върнат интригата в матча. Разбира се, я има. Въпреки четвъртия гол аванс за белите от Варна. Може би и трябва да се замислят малко да разнообразят атаките си, въпреки че му спори играта на Георги Стоянов. Отново той и отново бележи. Пети гол за него. За 11 минути 5 попадения. Много добър коефициент на полезно действие от страна на Георги Стоянов. Истински лидер за своя отбор. 8 на 3. Отново грешка. Пресява Русинов. Топката се удари в кръка му. Не е на себе си отят Георги Андреев. Трета или четвърта поредна елементарна непредизвикана грешка за Добружа. А в игра се появи ветерана Илиян Илиев. Явно с опита си трябва да успокои малко по младите момчета в жълто и зелено. Именно той сега протегна ръка и много на време успя отново възможност за доброжанци. И бележи номер 13 Ивелин Иванов. Първи гол за него, четвърти за тима му, 8 на 4. Почивка е надарена на Данчо Попов. След по-бурното начало, сега определено по-намалиха малко темпото хамбалистите на Спартак. Пресяга на Русинов. Внимава явно за току-що влезе Делян Илиев, номер 22. По крилото сега отказа се Няголов. Живко Димов. Добро изпълнение, много технично на Мартин Тодоров. Браво! С лек прехвърляш, много техничен удар. Тодоров прати топката за девети път в вратата на Добружа. Сега прекрасен отново Николай Петров. Много силно начало. Възможност за контра на Спартак. Грешка обаче на Няголов. Можеше да комбинира с двама свои съотборници. Отново така се увеличиха оборотите. Добро изпълнение на номер 27. Иво Тодоров, 9 на 5. Това виждате как на приливи и отливи. Успешно изпълнение сега. Нов гол за номер 3. Стефан Евтимов прави резултата 9 на 6. Отново Георги Стоянов. Много добро негово изпълнение. Шести гол. 10 на 6 става резултата. Продължава разликата да е 4 гола. Русинов.
Градата помогна сега на Спартак след този тежък удар на Стилиан Стоянов. Отказаха се от бърза контратака. В средата сме на това първо по време от 15-тия кръг на републиканската хамала група при мъжете. Спартак води на Добруджа с 10 на 6. Като 6 от попаденията са на Георги Стоянов. Грешка сега. Много бързо изпълниха доброжанци. Номер 14. Стилиан Стоянов открива головия си актив. Седми гол за Добруджа. Започнаха така да стабилизират своето присъствие. Голова сметка 11 на 7. Успява да поддържат тази разлика от 4 гола. Добра игра в душата сега на Димитър Стоянов. Бамничко е темпото. Видим пък дали опитният Илян Илиев няма да учи атака в нападение. Силва на номер 27 Иво Тодоров. Е отсъден от хасовските арбитри Костадин Костадинов и Руско Стоянов. И възможно сега Спартак да увеличи предината си. Дежурната смена последните няколко атаки. Йордан Попов се справя добре в защита, но когато отборът отнеме топката и тръгне напред, на негово място се появява Делян Илиев с номер 22. От школата на Горна Оряховица. Отличен пробив сега и Градата спря този много добър пробив на номер 11 Димитър Стоянов, пилота на Спартак. Нямаше какво да направи тук вратаря на доброжанци, но шанс за него и за тима му. Отново се появи в игра през Сиян Русенов с номер 29. Наистина впечатляващи изпълнение от негова страна. Може би по-често трябва да завърши от атаките си от тази зона. Живко Димов се грижи за него. Ето сега отново се измъкна и отлично намеса на вратаря Петров. Не беше този път толкова силен удара на Русенов и добра намеса на стража на варненци. Оплети се тук в каскада от финтове Стилиан Стоянов и все пак продължава атаката на Добруджа. Пасив е вдигнат и неточен удар на 27 номер Иво Тодоров. Няколко поредни неуспешни атаки на двата тима. Стоянов за миг просто се разконцентрира. Може да бъде отнета топката. Този път добре бе блокиран. Навлизаме от 20-та минута на двобой. 11 на 7 за Спартак. След силното начало постепенно страстите се успокоиха, въпреки че има отново фойерверки от време на време, но дигнат е пасив и за тази атака на Спартак, като не предприемат някакви сериозни реки за обстрел на вратата на съперника. 9 метра ухвърлен, след което най-вероятно ще стреля веднага Георги Стоянов. Точно така и го прави успешно. Седми негов гол. Невероятно първо по време на играча с номер 10 в бял спортен екип. 7 гола. 60% от попаденията са негови. 12 на 7. Виждам, че в момента се извършва и вратарска смяна в състава на Добруджа.
атака на жълто-зелените. Ще бъде повторено това 9 метра ухвърляне. Пресяна Русинов сам тръгна отново в атака. Добре застана на пътя му Мартин Тодоров. Сега се измъкна от опеката Стилян Стоянов. Втори гол за него и осми за състава. Георги Стоянов продължава своята наказателна акция. Осми гол за номер 10 в състава на Спартак. 13 на 8. Няма спирка. Ако продължава в същото темпо, наистина може да постави рекорд по отбелязани попадения в един двубой. Сега по крилото, рядко срещана комбинация, но успешна на Ивелин Иванов. 9-ти гол за Добружанци. 13 на 9. И с гредата бележи откъдето и да стреля му се получава днес на Георги Стоянов. 9-ти гол за него и 14-ти за Спартак. Много силен матч. Със сигурност ще бъде избран за играч на двобоя. Георги Стоянов смениха вратарите, но и другия няма шанс. 27 номер сега. Много добро набиране на Иво Тодоров. 10-ти гол за Добричли. 14 на 10. 8 минути до края на това първо полувреме. Виждам, че Веселин Станков се приготвя да вземе тайм-аут. А Йордан Попов, един от основните играчи на Спартак, получава медицинска помощ в лявото рамо в момента, което не е никак добре. Много технично изпълнение на Няголов. 3-ти гол за него и 15-ти за Спартак. Силен матч за варненци до този момент. Справиха се и с тази атака. Смяна в състава на Добружа. С номер 21 отново се връща Георги Христов. Позагуби се Пресиян Русинов. Началото започна много добре. С два бомбени изстрела, които никакъв шанс за врат. Отлично играещия вратар Петров. Ето сега отново негов удар. Спасяване на стража на варненци. Нарушение. Много хитро опитни. Елен Илиев се изпроси този фал и 2 минути наказание за пивота на варненци Димитър Стоянов. Добра възможност сега за Добружа. С човек повече да съкратят пасива. Да видим как ще се обраняват сега в числено младсинство. Сега добре го правят. Длъжен се тук хамбалистите на Добружа поне един гол да върнат. И го правят в този момент. Именно чрез Георги Христов. Първи гол за него. 11-ти за Добружа. Още е повече от минутка. Спартак ще трябва да спечели някоя друга секунда тук с разиграване. Виждаме, че смениха системата. 5-1. Георги Стоянов вече персонално е пазен от Стефан Евтимов. Едва ли това е най-подходящия вариант. И в този момент Веселин Станков взима правото си на тайм-аут. 6 минути преди края на това първо полувреме при резултат 15 на 11 за Спартак. Повтарям, невероятен матч на Георги Стоянов. 9 гола за него. От общо 15 за тима му. Поуспокои се малко наставникът на Добружанци Георги Андреев, но неговият отбор продължава да изостава в резултата. Веселин Станков сега е доста емоционален в указанията си към своите играчи. Тук в залата видях и помощник треньора и треньор на вратарите на шампиона и носител на купата Локомотив Варна, който е преди малко разбрах от него, че е пътувал за Гоце Делчев, Иван Иванов и бивш национален вратар, който
че не се чувства добре и явно няма да присъства на матча в Гоце Делчев. Утре от 15 часа. Много интересен матч. Втория срещу първия. Пирин, Гоце Делчев срещу Локомотив Варна. Край на прекъсването да видим какво е изменил сега Весени Станков. С човек по-малко все още Спартак. Нормално е да спечелят колко се може повече време. 9 метра ухвърнане, за сега го правят добре. И със сигурност Георги Стоянов ще се нагърби най-вероятно да стреля. Не, отлична атака по крилото на Мартин Тодоров. И в числено малцинство Спартак бележи 16-я си гол. Това вече показва. Сам срещу вратаря се озова Илиан Денев, но невероятен Николай Петров днес. 5 минути до края, 16 на 11. Сега вратаря отново Емил Иванов се завръща на вратата. Известно време бе Рамадан. По номерация. Всъщност и Емил Иванов започна двубоя, а Рамадан влезе за малко, както и Николай Костадинов, но нито един от тримата вратари на Доброжанци не могат да спрат голове устрем на Георги Стоянов. Отново шанс за Спартак сам и отлично изпълнение на Мартин Тодоров. Силен матч за него. Четвърти гол и 17-ти за Спартак. Основно дръпнаха напред домакините. От 3 разликата стана вече 6 попадения. 4 минути преди края. Нямат отговор поне за сега Доброжанци. Ето, отново напомни за себе си с тази бомба през Ян Русенов. Трети гол за него, 12 за тима му. Отборът на Доброже е вице-шампион последните 3 години, ако не се лъжа. Така че доста странно ми е да ги гледам на 6-то място във времето класиране, но така, всяко начало си има и край. Може би пък тази година ще прекъснат серията да участват постоянно в плейофите. Отлично изпълнение на Йордан Попов. Първи гол за него. Предимно отварен с дефанзивни функции. 18 на 12. От тук Димитър Стоянов сега малко грубичко. Виждам, че се превива Илиан Денев. Дано да не е получил някаква травма. Държи се за крака. Ще се намеси и медицинското лице в залата. При падането мисля, че... Извини се, Димитър Стоянов, неволно. Надяваме се, че няма да е нищо сериозно. Това е един от основните играчи на Георги Андреев, Илиан Денев. Малко повече от 3 минути до края тази първа час. Спартак воли убедително с 18 на 12 на Добруджа. Аплодисменти сега и зрителите в залата. Виждаме, че и Йордан Попов, и играч на гостите помагат на Денев да напусне, накуцвайки терена. Надяваме се да няма нищо сериозно. Има достатъчно опции пред себе си Георги Андреев. В пълен състав се вече хамбалисти на Спартак. Отново Георги Христов на върха на атаката на Добруджа. Да видим, не се простете, това е Иво Тодоров, номер 27. Стреля той сега. Оградата помогна тук на Николай Петров, който така се доста атрактивно се метна в десния гъл, но този път и шансът бе на негова страна. Ми доста комфортен аванс на домакините. Ако успеят да го запазят, сигурност така на почивката ще могат да си направят разбор. Докато Доброжанци поне на този етап. Сега добра е игра на вратаря на Добруджа Емил Иванов. Възможно за неговите съотборници да организират контра. С крак игра Няголов.
отказаха се да играят по крилото. Доста агресивна е защитата на Спартак, което затруднява максимално. Поредно добро изпълнение на Пресян Русинов. Много високо отскочено. Внимаваше Николай Петров и отрази удара му. По-малко от 2 минути до края. Продължава да се оказва. Вижда медицинска помощ на номер 8 Илиан Денев. И в областта на глезена е травмата явно. Още веднъж се надяваме да не е нещо сериозно. Опитва се да успокоят темпото сега. Много пъргав е Владимир Няголов. Отказа се Йордан Попов. Не се разбраха тук. Пропуснаха добра възможност домакините. И сега от сборът на Добруджа. Минута преди края ще има възможност да настъпи част от пасива. Вратаря Емил Иванов към Русинов. Елементарно се опита да направи този удар Ивелин Иванов и Николай Петров предугади действията му и сега дава възможност на неговите съборници да завършат с гол. Много добро изпълнение и това е първо 7 метра отхвърляне от началото на двубоя. За това нарушение срещу Живко Димов ще има и 2 минути наказание за играч в жълто и зелено. Това, ако не се лъже, 27 номер Иво Тодоров. Йордан Попов казал щатен изпълнител на тези положения срещу вратаря Емил Иванов. С помощта на градата Попов бележи втори гол и прави резултата 19 на 12. Имат възможност гостите 20 на секунди да организират атака. Това е най-голямата разлика от началото на матча. 7 голза в полза на варненци. 10 секунди до края. Нарушение, но справиха се там домакините и мисля, че това бе всичко за тези първи 30 минути. Ще има 9 метра ухвърляне, въпреки сарийския сигнал. В последната секунда Пресян Русинов ще се пробва. Това беше всичко за края на това първо полувреме. Спартак и Добруджа се разделят при резултат 19 на 12. А след кратка пауза отново ще се върнем в залата на Първа езикова гимназия, за да проследим и втората част на сблъсъка между тези два отбора.